Мартин Христов, който търси и намира Рупанов. Рупанов веднага притиснат от Франко Рамос. Той успя да му отнеме, а сега топката е в краката на Леандро Годой. Това е опасно. Леандро Годой сам срещу вратата. И това е 1-0 в полза на Берое. 7-ма минута. Леандро Годой продължава да бележи с екипа на Берое. Годой има пространство, от което да прати топката в мрежата на Сатурнин Алакбе за втори път от началото на двубоя. Както вече стана дума, беше отбелязан от Клаудио Кишер. Удар с глава на Леандро Годой. И втория хет-трик от началото на сезона в ФБ Лига вече е факт. След като преди 10 Петков, нещо, което беше предугадено, и сега Сантьяго Годой излиза очи в очи с Матей Маркович, стреля Сантьяго Годой, 2-0 за Берое, но флагът е високо вдигнат. Това няма да бъде втори гол за... Отново грешка за Спартак. Сантьяго Годой сам срещу Никола Винов. Изстрел 3-0 за Берое. В 78-та минута точка на спора. Да бъде с цената на 3 точки. Удар на Леандро Годой! 1-0 за домакините! В предни позиции на Локомотив. За тях след малко, тъй като другата страна са действията. Ето го първото. Берое да контратакува Леандро Годой. Срещу Мартин Паскалев. Подаване с външната част на... Справи си с него вече в наказателното поле. Подаване към Винисиус Белоти. Леандро Годой 1-0 в полза на Берое. 61-ма минута. Кошмара. Обаче с добра намеса. Сега още веднъж ще трябва отбраната на Черно море да внимава. Не го направи. Локомотив да допуска подобни грешки. Само да прецени. Играта е подновена. Страхотни действия на Леандро Годой. Контратака за Берое. Леандро Годой има подкрепата на Кевин Сейхас в дясно. Леандро Годой решава сам да завърши. Годой. Изстрел на аржентинския централен нападател и 1-0 в полза на Берое. Нарушение от Даниел Генов. Играта беше бързо подновена. Леандро Годой с четвъртия си гол от началото. Липсва до този момент е попадението. Леандро Годой сега в борба с двама играчи на Крумовград. Първо Даниел Оливера не успя да отнеме от страна. Поредна грешка преди това обаче в изнасянето на топката на... Удар на Сантьяго Годой. Берое намалява. Годой. Това подаване. След корнер Политино очаква подаване. То стига по-скоро до централния нападател Годой. Напредва Годой. Стреля греда! Петков, нещо, което беше предугадено, и сега Сантьяго Годой излиза очи в очи с Матей Маркович, стреля Сантьяго Годой, 2-0 за Берое, но... Пачаме. Годой. Много хубаво подаване към Планка. Ладрон не беше на път да сбърка. Годой с едно докосване. Джани Политино да загуби в наказателното поле. Грешка обаче. Това е възможно за Берое. Центриране към наказателното поле на Септември. Атаката на Берое обаче продължава. Възможност удар, отново спасяване. Сантьяго Годой с... Дали Вайлов много агресивен. След това обаче Годой отнема. 29 са процентите. Лековата грешка от Кристиян Димитров и възможност за Сантьяго Годой да се озове 1-1 срещу Николай Михайлов. Годой праща топката покрай Николай Михайлов. Галев срещу него вини Триболе. Страхотна индивидуална класа. Търси подаване. 2-0. Политино. Центриране успява Годой! Невероятно! Търсени нападения и през двата фланга, и през центъра. Много хубаво изпълнение от страна. Цел минимум да избегне поражението. Ще трябва обаче да внимават много за подобни. Той загуби топката от Стефан Гаврилов. Възможност за Берое удар. И позиции Вини Триболе се засуети. Успява да комбинира с Сантьяго Годой, който е изнесен на левия фланг. Изстрел от дистанция на Сантьяго Годой спасява. Отново грешка за Спартак. Сантьяго Годой сам срещу Никола Винов. Изстрел 3-0 за Берое. В 78-та минута точка на спора.